родителите. Отиваме сега към тежкия инцидент, който отне живота на 14-годишно дете в неделя вечерта на пътя София-Варна при село Български извор. Моторист блъсна две деца с скутери. Те идвали от друго близко село и се опитали да пресекат главния път при Български извор. Едното дете е загинало на място, другото е в болница. Според местни хора, мотористът се е движил с много висока скорост. От пътната агенция ще направят проверка дали е нужно допълнително обезопасяване на района. Мартин Димитров работи по темата. Двете деца, които бяха блъснати с нощи край Български извор, са били с скутери. Починалото момче е на 14 години, другото, което е в болница, е на 16. Неправоспособни. За съжаление, не е имало и обезопасителни каски на скутерите. И, за съжаление, се стига до този нелеп инцидент. Около 17.30 часа на изхода на село Български извор, двете деца излизат на главния път София-Варна. Това е кръстовището на трагичен инцидент. Виждате, има отсечен знак за забранено изпреварване. Има знак стоп, който стои на улицата, от която са тръгнали скутерите и са пресекли първокласния път София-Варна в Български извор до мястото, където са ударени. Мотористът, който блъска двете деца, също е ранен, без опасност за живота. За 30 години шофьорски стаж има 9 фиша за нарушение на пътя. Ванко Иванов от село Галата е може би последният видял децата преди катастрофата. Вчера, отивайки до Български извор да си сипя гориво на автомобила, ги срещнах, караха пред мен с мотопеди, малки скутери. Според местните хора, преди инцидента моториста е карал много бързо по главния път. Очевидци казва, че този моторист от аптеката в Български извор е изправил мотора на една гума и го е форсирал, при което е имал още двама моториста, мъж и жена преди него. И той, за да ги настигне, след втория легнал полицай до третия, е дал много силна скорост на самия мотор. Говори се дори за 200 км, но мисля, че е било около 140. Повече от денонощие след катастрофата МВР продължава да издирва преки свидетели на удара. За сега без успех. Търсиме в близост камери за видеонаблюдение, от които може да изясним подробно факти и обстоятелства, свързани с делото. Пътят през село Български извор е един от най-натварените участъци в страната. Всеки петък и неделя през него минават десетки хиляди автомобили в посока от и за София. Но според местните хора проблемът не е само в тежкия трафик. Проблемът е, защото е невнимание, няма полиция, просто постоянно тук през деня няма, трябва тук. В нашето село трябва да има 24 часа полиция. За новините на Нова, Мартин Георгиев. И така, влизаме в темата заедно с Елица Боенова, която ще ни помогне да четем юридически подобни казуси. Тя е адвокат, добре позната на всички вас. И Красимир Георгиев от Асоциацията за квалификация на автомобилистите, с когото пък се надявам да може да засегнем темата един път за подготовката, втори път за понововедението и трети път за инфраструктурата и обезопасяването на различни такива натоварени като трафик пътища в страната. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Първо съболезнования на семейството и близките на загиналото 14-годишно дете. Да започнем да разсъждаваме над тези въпроси, които стоят. Необходимо ли е обезопасяване на района, се пита Агенция Пътна инфраструктура, ще прави проверки сега. Имаме за 30 години 9 фиша за нарушение на шофьора, причинил катастрофата. Имаме и някаква доста сериозна скорост, с която самият моторист се е движил. В видеото се чува 200 км, сега дали са 200, аз не съм убедена в това. Чакаме да чуем още конкретика от органите, които разследват. Адвокат Боенова, вземете повод в петък, това, което казвам. Петък, ден петък, 6-7 часа, великото преселение на народите, в Български извор едва ли е било възможно да вдигнеш такава скорост. Дори и в процес на изпреварване, там има непрекъснато движение в двете посоки. А в петък след обед всички знаем за какво става въпрос като движение по пътищата. Така че аз лично, свидетелите могат да си говорят, не познавам фактическата обстановка, вещите лица ще изчислят каква е скоростта, но лично аз поставям под съмнение тази висока скорост. Може да е имало превишена скорост, може да е имало изпреварване, но въпреки всичко 200 км в час ми се вижда нереално. Другото не много притеснително нещо в случая е, всички много добре знаят, които ме познават, че аз представлявам пострадали при пътно-транспортни происшествия. В случая обаче
ще обърна, така да се каже, погледа върху в една друга посока. Но за да завърша, какво имах в предвид, 30, за 30 години 9 нарушения са за човек, който 9 шофира, фиша. 9 фиша за човек, който шофира интензивно, при тази пътна инфраструктура и при тези капани на пътя с безумни ограничения, скрити полицаи в храстите и така нататък, не мисля, че е нещо, кой знае какво. 9 нарушения за 30 години, ако човек шофира интензивно. Аз тук искам да насоча вниманието към следното. И в този репортаж, и във всичко, което аз изчетох по темата, се говори моторист на 49 години блъсна и уби дете. Моите съболезнования към близките на това дете. Аз 17 години работя такива дела и знам колко е тежко да изгубиш свой близък и то при пътно-транспортно происшествие, когато е изненадващо, а когато става въпрос за дете, болката е неописуема. Но искам да попитам следното. Какво правят тези деца? Никой не го изговори, защото почита паметта на децата и скръпта на родителите. Но аз винаги посещавам студията на телевизиите, за да кажа истината и това, което мисля. Искам да попитам всички какво правят тези две деца на този главен път, на тези две моторчета, на 14 и на 16 години, пресичайки, обърнете внимание, главна пътна артерия. Значи полицията къде е била? Трябва ли да сложим полицай до всеки човек, защото там отиват нещата, нали? Ние не можем да променим съзнанието на българина и търсим причината в полицията, която не осъществява контрол. Кой трябва да осъществи контрол върху тези две, едното, и двете са непълнолетни, 14 и на 16, деца, чието родители са им дали тези моторчета в ръцете? И обърнете внимание, те живеят в Галата, което е съседно село, т.е. те са се предвижили от едното населено място до другото, пресичали са този път. Аз и вие можехме да сме на мястото на моториста, спазвайки ограниченията на скоростта, защото тези деца са отнели предимство, когато са пресичали пътя. Те не са се движили по пътно, не са се движили в насрещното. Те са пресичали пътното платно на две моторчета. 14 и 16 годишно дете. И питам родителите къде са и защо тези хора, защо тези хора купуват на децата си ковчези? Защо тези хора не разбират каква е тази опасност? Защо го позволяват? Те са им ги купили и са им ги дали. Следващия въпрос, който искам да задам е, да, аз също твърдя, че няма контрол. Защото полицията в един от репортажите, директора на районното управление каза, че патрулът, защото аз съм минавала много-много пъти от там, там винаги има патрул. Между другото, мисля си го преди малко, докато разказвам, защото и аз минавам оттам и винаги има една патрулка, която така стои малко преди мястото на инцидента. Да. В самия център на селото. Какво е правила обаче патрулката тогава? Тя е била някъде, за да върне загубена сума. Имаме един огромен проблем. Медиите гърмят непрекъснато и хората непрекъснато негодуват срещу това, че в България имаме най-много полиция на глава от населението. Но никой не знае, че най-много са чантаджиите в министерствата и в областните дирекции. А всъщност тези, които са на бойното поле, полицаите, които реално осъществяват дейността, мравките, на които ние разчитаме, са изключително малко. Значи там имаме един патрул, който е един патрул, всички го знаят къде стои, той ни циркулира, защото няма пари за бензин, той си седи на едно и също място, децата го знаят къде седи, всички местни го знаят къде седи и го заобикалят. Това контрол ли е? Във случая обаче той го е нямало и там, той е бил някъде другаде, за да извършва чиновническа дейност, да връща портмонета и да пише доклади. Защото полицаите, когато свършат една работа, те след това 3 дена пишат доклади и отчети. Господин Георгиев. Ами аз изцяло подкрепям казаното от госпожа Военова. Аз също застъпвам непрекъснато тезата, че българската полиция се занимава с много несвойствени дейности. След това нашия такъв манталитет, народопсихологията на българина е такава, че от позиция на служебното си положение винаги сме готови да си затворим очите, когато става въпрос за нарушение на наш съсед, наш роднина, наш близък и така нататък. Не е тайна, че по места в провинцията всички са роднини. Там всички се познават. Там е нещо страхотно. Скоро ще има още повече инциденти, защото в провинцията е закона на джунглата. Там няма закон за движение по пътищата, липсва какъвто и да е контрола. Там, където го има, той е ефективен, защото
как ще напише фиш на бай Иван на детето, бай Иван му е правил плевнята. Няма как да стане. Ето това е отражение, цялостно отражение на нашата държава за състоянието, в което тя се намира. Това не е само на пътя. Това е в всички институции. Например, плачеме, че има несъбираемост на глобите. Аз ще ви кажа, че вашето постановление, наказателно постановление, се стои в КАТ, докато по някакъв повод ви спрат на пътя или отидете за някаква услуга в КАТ да ви го връчат. Аз смятам, че трябва да се забрани връчването на наказателно постановление тук, в КАТ. Само тук искам да вметна нещо. Сега не съм убедена дали става въпрос за наказателно постановление или фиш, но има много добре система, която в момента работи. По Viber получаваш глобата си, веднага имаш възможността да си информиран и да я платиш по-рано с отстъпка, дори от някакви там проценти. Да, аз не съм съгласна с господин Георгиев, защото много напредна МВР в тази насока. Не мисля, че да затваряме очите в крайна сметка за позитивите. Значи продължават да се връчват постановления на гишета. Докато има гишета в КАТ, ще бъде това, което говорим. Връчват се, защото съобщенията по Viber не са връчване. Съобщението по Viber е информиране. Ако вие го отворите и желаете да го платите, тогава ще го направите. Ако не желаете, не се броите. Точно. Така че не дисциплинираните. Тоест, пак позитивите са за тея, които сме дисциплинирани, плащаме си в срок, искаме да спазваме правилата, но сме санкционирани. А тези, които са джигитите, тези, които са системните нарушители, те просто не го отварят и не си го получават и стигаме до това. Да върнем малко лентата назад. Това 16-годишно дете, по смисъла на закона, има право да се обучи, да знае и да може да кара мотопед, и не само мотопед, а и мотоциклет от категория А1 до 125 кубически сантиметра. Закона му дава право на 16 години. Така е в цял свят. Тук следва вече един правен нонсенс. Госпожа Боянова ще каже. И като завърши курса и успешно положи изпита и покаже, че знае и може, отива в КАТ и КАТ казват, няма да ти издадеме шофьорската книжка, защото трябва удостоверение за 10-ти клас. Но той на 16 години не може да има такова удостоверение. Той на 16 години е в 9-ти клас. И тогава той казва, си тегли им там една... И отива и се яхва на мотопеда и почва да кара без книжка. И карайки без книжка... Аз не съм сигурна, обаче, ако има книжка, дали пак няма да го яхне по същия начин? Не, да, когато има книжка е по-друго, тогава... 14-годишният не е попадал в тази. 14-годишният не попада, но 16-годишният попада. Просто тук има неща, които се приемат в закона от хора, които са далеч. Това може би е някакъв допълнителен детайл, да, господин Георгиев. Аз разбирам какво казвате, но в случая по-скоро ми се струва, че контрол липсва от двете страни и от страна на семейството. Защо? Да, полицията е безпомощна, ако го няма семейството. От друга страна, къде е полицията също, нали, от гледна точка на контрола, защото говорим за несъобразена скорост и на моториста. Абсолютно. Моториста е виновен и той ще понесе своята отговорност. Аз въобще не го коментирам. Но тъй като постоянно се говори само единствено за вината на моториста, а се затваряме очите за другата вина, и аз знам тези родители след това ще искат той да лежи в затвора, ще искат да го убият с камъни и така нататък, и това е нормално. Но никога те не си признават тяхната вина, защото те са тези, които са позволили децата им да шофират този мотор. И не трябва да се затваряме очите пред това. Защото когато ние го неглижираме, те продължават по същия начин. И аз също като господин Георгиев ще застъпя, абсолютно ще застана зад него в тезата, че на местно ниво полицаите не могат да се справят с... Аз не знам тези деца дали са от малцинствата, но там в този район има изключително много малцинства. Полицията не може да се справи с тях. Местните полицаи ги е страх и те не смеят да осъществят реален и ефективен контрол върху местното население. Аз няма да се учуда, ако родителите, извинявам се, ако родителите на тези деца най-вероятно получават помощи за безработни, социални помощи, но имат пари да купат тези мотопеди на децата си. Няма да се учуда. Няма да се учуда. Аз ви благодаря за този разговор. Ще проследим какво ще покаже разследването.